С отбора пътува за Кипър. И Мари ми звъни бесен. Този, еди какъв си, не го искам. Ма защо бе, вика, не се е явил. И излетя без него. И имахме един активен фен-клуб във Враца. Едни момчета, които с културизъм се занимаваха. Викам, бе, айдете да го потърсите. В малата. И по-добре ми звъни директор на полицията. Вика, господин Батков, тук ваши фенове. Като есесовци си ги помляли. И го намериха. И звънят, нали? Те в леглото го намерили. Там пристанало на някаква булка. Вика, какво да прави, бе? Викам, качвайте го, водете го в София. Ма къде, вика, в багажника ли? Викам, не бе,